Днес сме 30 март. Времето е много хубаво. В Лондон съм. И след 10 дена отивам да виждам Валентин. Нямам търпение, супер много ми липсва. Следно се видяхме преди 5 дни, имам чувство, сме се видяли преди 25. Съм поръчах бисквити от My Cookie Dealer. Само че за да улесним целият процес, просто го питах какви бисквити иска. Имаше страшни кревинг. Поръчах си 14 вида бисквити. Не знам как ще ги яде. Аз нямам иззет багаж, не знам как ще ги навръх багажа. Чакам ги да дойдат и нямам търпение да ги опита. Чува са ми наши снимки и ще му занеса една. Не можем нон-стоп заедно просто на този етап от живота ни, така че ще се задоволи с снимките. Аз чакам влака, отивам в центъра и след 10 дни ще се видим с него. Аз съм си вкъщи и съответно Валентин написа, че си е забравил ползин гащите за състезанието. Сме в някакъв сайт да му поръчаме ползин гащи. Поръчваме да надолът на време, защото пише 7 работни дни, а ние имаме точно толкова. Беби, събери си кълчето следващия път. 2 дни преди състезанието искал да ми кажеш, че нямаш гащи. Аз съм пред залата, King's Gym в Англия да тренирам и остават още 8 дни, докато се видим с Валентин. Нямам търпение. Днеска му взех бисквитите от DPD и са много тежки. Не знам как ще ги вкарам всичките. Най-вероятно ще вземем допълнително багаж, за да мога да се навърна всичките глупости за 5 дена при него. Не знам дали това ще го кача Валентин, но е нещо като appreciation post за него. Пред залата съм и се замислям колко съм благодарна, че... много мразя да говоря такива неща. Съм благодарна, че за първи път в живота ми има някой, който е 10 пъти по-добре от мен и може би е най-добрия в това, което прави. За мен лично аз го виждам като най-добрия. В моята глава той е най-добрия. Учители са насълзени. Не сте свикнали да виждате тази част. Мен, който ме следва, нали, съответно ме познава от преди да съм с него. Но съм супер благодарна, че се е появил някакъв в моят живот, който наистина да ме накара да се почувствам, че искам да съм по-добра за нас. Не за себе си, не да отида просто заради моето его да тренирам, а чисто от душата ми искам да съм по-добра, защото този човек ме мотивира да бъда такава и искам да изглеждам добре до него. Искам наистина той да се чувства комфортно с мене и наистина да се чувства оценен. И смятам, че по-голям оценен от това да партньорът ти да бъде най-големият ти стимул и да вижда как ти си щастлив с него, заради него, няма. Смятам, че да си оценен е най-голямото щастие в света. И дори да не стана скоро най-добрата, защото доста дълго време бях в обкръжение от хора, които просто не ме караха да се чувствам в най-добрата версия на себе си. И като цяло просто не съм се чувствала достатъчно мотивирана, защото те не са били такива мотиватори като него. Самата енергия неговата е много мотивираща. Просто дори да не стана скоро най-добрата, се стремя да бъда всеки ден по-добра и по-добра. Така че отиваме днес да удряме горна част и съответно имаме 6 упражнения. Видите ме малко по-променен на мене, но това е нещо, което ще коментираме в видео, което не е свързано с Валентин. Така че отиваме да тренираме и съответно още 8 дни, бейби, липсваш ми. Доброто YouTube, остават още 7 дни, докато видим Валентин. Много ми липсва. Събудих се тази сутрин с мисълта за него. Заспах с мисълта за него. Явно съм влюбена. Както и да е. Сега поръчахме му гащите преди 3 дни. Вие това нещо го видяхте. Той вчера беше до друг просъстезател, който също състезава на Олимпия и човека му е дал гащи, резервни за ползинг. Днес отивам на работа. Имам работа цял ден с студентите. Аз ходя един път в седмицата в офиса, съответно моят работен месец състои от 4 работни дни. През другото време аз работя вкъщи, точно и за това мога да си позволя да пътувам с Валентин и съответно да му бъда компания и партньор в неговите състезания. Като е станало, ние работим по едно много важно нещо, което не искам все още да го казвам, но трябваше да оправя документи в Дубай и като цяло днес беше на последната процедура от част от едната документация, така че още една хубава новина. Аз, както съм с него, се случват само хубави неща и съответно имаме само хубави новини, така че видеята ще бъдат много позитивни. Единственият човек, който може да мрънка и да каже нещо негативно съм аз, но на мен това ми е чара. Бейби, липсваш ми още 7 дни. След 7 дни, точно след 7 дни, ще бъда в твоите прегръдки, колкото и да си уморен, така че да. Добро утро! Още 4 дни, бейби, още 4 дни. Ние се разбрахме с Валентин в момента, в който стоим в Германия, си направим план, който да включва да сме на едно място или поне в една държава, защото не ни е лесно и на двамата по този начин. На мен ми е много по-лесно да се мотивирам, когато е около мен и ми е много по-лесно да се съсредоточа върху по-важните неща, когато той е до мен и съответно си говорим, защото ние сме приятели. Преди всичко не сме просто гаджета или любовници. Бейби, казваме едно и също от 5 дни. Ма какво друго да кажа? Липсваш ми. Още 4 дни. Отивам на ногти, бейби, за да са перфектни. Бейби, здравей! Аз съм на центъра. Ти знаеш, на Лондон Ай съм.
може да видите колелото лондонското, не знам дали ще се види. Така, от тук. Голямата забележителност в Лондон. Лондонското колело. Има още 3 дни докато се видим с Валентин. Като днес е неделя, утре има полет с прекачване, дълъг. Аз утре ще си оправям някои неща, за да може седмицата да ми е полирана, тъй като няма да ме има. Вторник съм на работа и съответно сряда заминавам много рано сутринта при него. Какво исках да кажа? Днес се сетих. Така в влака си разсъждавах известно време и това е, че Валентин е много полиран човек и искам да му дам малко кредит, защото хората не го познават. Те са виждали само положително от него, аз съм сигурна. Но друга ми е идеята и тя е следната, че съм имала допир до хора, които са се подготвяли. Аз също самата съм се състезавала преди 3 години и никога до сега не съм виждала толкова спокоен и уравновесен човек, когато стане въпрос за глад и за дисциплина. Това е Валентин е next level. В смисъл, наистина той един път не ми е повишил тон, не се е дразнил с мен на база на това колко е гладен. Може би разсъждавам от гледната точка на жена, тъй като моите хормони са много по-нестабилни и съответно за мен е много по-трудно, когато глада настъпи по време на подготовка, аз да запазя самообладание, да се държа добре. Наистина съм виждала и мъже, които излизат от зоната си на комфорт и започват да се държат неадекватно. Така че това клипче по-скоро е да дам кредит на Валентин, колко много ми е направил впечатление през тази подготовка, през последния месец, с който аз съм с него, колко е спокоен и колко много приема трудностите с усмивка. Всеки път, когато ми се обади, той ми се усмихва. Сега, дали защото съм му душичката, дали защото по принцип се усмихва, няма никакво значение, но пример за подражание и много ми липсва. Така че, бейби, още 3 дни ще минат много бързо и клипчето ще е общо вече. Пряко включване след 6 часа разходки, бейби. Липсваш ми. На моменти ми е много тъпо, защото искам да съм си с някой. И така да в една стая и дори да не си говорим, просто сме в една стая, а не си толкова 1000 км от мен. Добро утро, хора! Часа е 9, много ме боли гърлото и е понеделник, всъщност е вторник. Утре отивам при Валентин, нямам търпение, като изключим това, че днес ми дойде менструацията 10 дни по-рано и просто ме съсифва от всякъде, лицето ми е кръгло и наистина ми е зле, но Валентин е доста по-зле от мен. Така че утре ще се видим с него. Просто наистина нямам настроение за никакви видеа в момента. Ще съм се много уморена и имам полет от 6:20 сутринта утре. Аз нощи бях до летището да взема една приятелка, като имаше етапа на магистралата, което автоматично забави пътуването ни с още час. Сутринта от 6:20 ми е полета, като аз 5 часа трябва да съм на летището, което значи трябва да стана 3:30. Не съм си оправила дори багажа. Нищо не съм направила. Чисто и просто защото вчера правих други неща, тъй като аз занимавам с още работи, освен студентите и беше работен ден. Както и да е, беби, един ден с тия толкова мъчене. Ще се видим вече. И така. Беби, сутринта, 5:30 сутринта е. Не знам какво се случва. Има страшно много хора на това летище. Аз реших да съм йоло и да си хвана, в смисъл да карам с колата и да дойда 1 час преди полета. Не знам, защо реших да съм толкова смела, като изобщо не предвидих, че има толкова много полети, толкова рано сутринта. Но трябва да си хванаме сега полета. Надявам всичко да е наред на време, защото не ми изглежда много обещаващо. Тук са куфарите, секюрнала съм бисквитите, всичко е наред. Спиш в момента, но няма никакво значение, защото аз се правя вълкчета и без тебе. Още 3 часа ще видя. Господи Боже. Окей. В Кьон сме. Вече официално. Отивам към Валентин. Имаме 25 минути с таксито. И летището е много тъпо, между другото. Наистина е много тъпо. Не знам къде трябва да си хвана Uber. Тук има само някакви жълти таксита, които ще ми ударят главата. Викнах си Uber и се надяваме да дойде на време.